Айде сега. Добре дошли! Днес е сряда и вярвам, че ще имаме едно от най-важните преживявания за всички вас. Добре дошли на всички от близо и отдалече. Ще получите най-важните знания за продуктите, до които можем да ви дадем достъп, и всичко, което искате да направите, е да се отпуснете, да се уверите, че имате подготвен химикал, лист, или ако сте хора, които си водят бележки или запис на телефона, моля, уверете се, че го правите. Записвайте и снимайте свободно слайдовете, защото информацията е много, ценна е и ще искате да имате възможност да си припомняте части от нея. Моля ви, всеки път, когато споделя нещо, от което ви просветва някаква асоциация, напишете името на човека, на когото искате да помогнете и защо. Защото тази вечер ще говорим за нашите продукти. Ще ме чуете да говоря много за това, как да помагаме на другите, как да помогнете и на вас самите. Защото това е причината, поради която сме в тази компания. И тя е да помагаме на хората, които познаваме, на хората, които са ни близки до сърцата, на нашите колеги и на съседите ни дори. И така, дами и господа, следващия слайд, аз се моля. Тази вечер ще видите и чуете моята презентация. Аз съм Васка Пенкова и съм национален директор на APL Go България. А съм в тази компания едва от 5 месеца. Така че за някой, който е нов и мисли, че е невъзможно да се постигне този растеж за 5 месеца, аз съм тук и го доказвам, че е възможно. Аз го постигнах за 3. Нямах предвид този слайд аз, имах предвид предния, но... И тази вечер е моят дебют като онлайн презентатор. Съпътства се с някои неудачи, но продължаваме напред. Присъствате наистина на историческо събитие за мен. Като част от компания, която всъщност ни дава и ще даде и на вас преживяване, което ще ви поднесе цял един наистина нов живот, всяка сряда се срещаме в Zoom, за да говорим за нашите продукти. Вече 14 години компанията прави едно и също нещо, защото винаги идват нови хора, които стават потребители, както и партньори в компанията. И нашата роля е да се уверим, че споделяме тази информация, че споделяме нашите знания и нашите резултати с вас, за да ви дадем мощно оръжие и да вървите и вие напред. Така че, когато започнете да разказвате на хората за дръжетата, да знаете колкото е възможно повече, а когато пак те започнат да ви задават въпроси, да знаете как да им отговорите. Надявам се, че всички, които сте тук тази вечер, поне сте опитвали някоя от нашите дръжета. А ако още не сте, моля, купете си и започнете да ги използвате. Защото като ги опитате, ще имате определено преживяване и то ще е вашето собствено преживяване. А това е преживяването, което трябва да имате. Преживяването, което ще споделите с близките си хора. И без да ви губя повече от времето, искам да преминем директно към това, което нашите дръжета могат да правят. Слайд номер 3. Но преди това е много важно набързо да ви кажа какво представляват положителните и отрицателните иони, както и да ви разкажа повече защо нашата кристална храна под форма на дръжета е най-добрата и защо всички хора, които чуят за тях, непременно трябва да ги опитат, за да си помогнат на здравето. И моля, забележете, че акцентирам на думата всички. Не казвам болните, казвам всички. Защото дори и тези, които не са болни, могат да използват нашите дръжета, за да предотвратят всякакви болести, с които могат да се сблъскат. А пък за тези, които имат някакви болести, знайте, че вие можете да ползвате нашите дръжета, за да се справите с проблемите, които ви причиняват. Един от начините, по който токсините влияят негативно на нашето тяло, е чрез абсорбирането на това, което наричаме положителни иони. А всъщност те са вредните за нас. И когато говорим за положителни иони, за какво говорим всъщност? Говорим за малки молекули, които са получили положителен заряд, който получаваме от замърсяване, от токсичните химикали, с които влизаме в контакт, също и от нашите мобилни телефони, лаптопи и други химикали и метали, които са във въздуха и около нас. А те са вредни за организма ни, защото веднага, щом влезете в контакт с тях, променят живота ви по един или друг начин, независимо дали сега или на по-късен етап. И е забавно, защото когато се разболеем, не мислим, че положителните иони са всъщност тези, които ни разболяват. Следващия слайд. За да се здобием и изпитваме всички ползи от отрицателните иони,
Ние трябва да прекарваме много време навън. Откъде бихме ги намерили? Край морето, реките, плажовете, в гористите райони, при водопадите и след дъжд. Просто постойте навън, за да ги получите. Още едно нещо, за което също искам да поговорим днес, е, че цивилизацията е повлияла и на здравето ни. Като казвам цивилизация, имам предвид начина на живот, който водим днес. Влияе ни негативно, що се отнася до физическото ни здраве, защото ние сме по-малко активни, ядем преработена храна и въздухът вече не е толкова чист, колкото е бил преди. Светът е забързан, всичко е дигитализирано, има много стрес, има много прегаряне, познато ни като бърнаут. И също така има по-малко общуване лице в лице, поради което сме изолирани от обществото. Колкото и цивилизацията да ни е дала по-добро здравеопазване по отношение на диагностицирането и справянето с проблеми в ранен етап, разчитайки на лекарствата, причините и корените на здравните ни проблеми може да ни изненадат. Тук е и мястото на компания APL, която влиза в действие, защото повечето от нас знаем какво можем да постигнем, като приемаме дръжетата. Знам, че има много лидери, дори и такива, които не са на тази среща днес, които са влязли в APL доста болни и са започнали да използват нашите дръжета. Убедили са се в резултата и продължават точно като мен да разказват на всички как продуктите са им помогнали. Следващия слайд. Дръжетата изглеждат като бомбонки, но не бива да ги подценявате. Всъщност, те могат да ви помогнат да се справите с хронично заболяване, за което са ви казали, че ще живеете с него до края на живота си. Представете ли си? Повечето от нас не сме знаели за дръжетата и когато започнахме да ги използваме, се почувствахме сякаш, че наистина светът се променя. APL Go е една от променящите се света с тези дръжета. Много от нас приемат лекарства или добавки, но това, което казваме е, че с помощта на дръжетата ще бъдете 10 пъти по-здрави, отколкото сте днес. И знам, че някои хора може да кажат: това е защото тя е член на APL, затова го казва. Не го казвам, защото съм член на APL. Казвам го, защото съм един от онези хора, които първо опитаха дръжетата и още след първите няколко часа видяха ефекта ми. При мен първият категоричен знак бе липсата на симптомите на 20-годишна сенна хрема, точно в най-пиковия период на този Великден, тази година. И това е причината да съм тук тази вечер, защото има много хора, които са болни и ние носим надежда и помощ точно на тях. Следващия слайд, моля. Ето как изглеждат нашите вълшебни дръжета и искам наистина да ги разгледате. Красиво опаковани са, нали? А много хора не знаят за динамита, който имаме в тези кутии. Компанията е стартирала с 4 продукта, а в момента имаме 19 и искам да ви запозная с това, което може да направи всеки един от тях. Следващия слайд. Групирала съм ги в различни категории и първата, която ще разгледам, е групата за хранене. Ще говоря за GTS, Grow и Norm. И съм сигурна, че много от вас ги познават добре. В GTS, следващия слайд, има 8 съставки. GTS събужда жизнената енергия. Моля ви, започнете да мислите за хората, които нямат апетит за ядене и това се случва с всички, когато сме болни. Не мисля, че има някой, който може да каже, че е бил болен, но е имал енергия. И това е така, защото имунната ни система се изключва, когато сме болни. А най-добрият продукт, който да дадете на някого, ако искате той да се възстанови бързо, е GTS. Така че, когато се видите с хора, които са болни, дайте им дръжето GTS, защото това е дръжето, което ни помага да стоим далеч от болниците. Следващия слайд. GTS е и много подходящ продукт за активните в фитнеса и спортовете хора. Те биха могли да спрат да консумират енергийни вещества и напитки и да започнат да се хранят с напълно природния продукт GTS. Следващия слайд. Тук имаме Grow. Той засилва имунната система със своите 13 съставки. Особено когато става въпрос за деца. Тяхната имунна система не е достатъчно силна, за да се бори срещу която и да е болест. Когато са болни, първото нещо, което забелязваме, е треската, нали? А Grow в комбинация с помага за бързо спиране на симптомите и понижаване на температурата. Моля следващия слайд и микрофончето да се затвори.
Ако познавате дете, което има припадъци, конвулсии, епилепсия или аутизъм, дайте му грол. Говоря за тази болест, защото и аз имам дете, което има този проблем от 3 години. И си спомням, че когато започнах да разпитвам в болницата лекарите, те казаха, че припадъците са причинени от треска. Треска в мозъка и когато не може да я контролира, тогава получава тези припадъци. Следващия слайд. Продукта Норм има 7 съставки. Норм балансира нивото на захарта в кръвта, подобрява метаболизма и помага при намаляването на тегло, когато се взима след хранене. Така че имайте го предвид. Норм осъществява превенция на диабета, помага на хора в преддиабетно състояние или хора с диабет, диабетно състояние или с диабет. Помага и на хора с високо кръвно налягане и на хора с висок холестерол. Но не само за това, Норм е едно от най-продаваните дръжета. То е и това дръже, на което най-много се доверяваме. Защото има много хора, страдащи от диабет, а диабетът, знаем, е един от тихите убийци. Следващия слайд. В много семейства със сигурност има по 1, 2 или 3 души засегнати от диабет. И много хора не знаят, че тази толкова малка, сладка бомбонка всъщност може да им помогне да се борят и да се справят с него. Повечето хора с диабет, които познават и ползват дръжето Норм, днес са щастливи. Те продължават да живеят с диабета. Но след по-продължителна употреба вече не си инжектират инсулин и не пият хапчетата си, защото са по-добре. Друго нещо свързано с диабета е, че при хората с диабет панкреасът или не работи, или не произвежда достатъчно ензими. Когато хората вече нямат нужда да си инжектират инсулин, това означава само едно, че панкреасът им отново работи добре. Следващия слайд. Това е следващата група, която съдържа продуктите Out, Hepar и Ice и тях ползваме основно за изчистване на нашите клетки. Out е алтернатива и съдържа 11 съставки. Сега да ви попитам аз. Имате ли синузит? Имате ли проблеми с очите? Алергии? Има ли проблем с носа ви, който ви кара да хъркате? И защо мислите, че винаги хъркаме през нощта, но не хъркаме през деня? Защо се случва така? Някога задавали сте си този въпрос? Знам, че много хора не смятат, че хъркането е проблем или заболяване, но то е. А знаете ли, че Out може да ви помогне с хъркането, както и да дишате лесно? Разбира се, някои от тези проблеми са и поради замърсяването. То може да не ви засегне известно време, но когато се случи, не се обвинявайте за начина, по който живеем и градовете, в които живеем в момента. Те са твърде пренаселени и замърсени. Не можем да избягаме от тази цивилизация, но APL-GO донесе решение и това решение дойде под формата на нещо сладко и много приятно. Едва ли има човек, на който да дадем дръже и да каже: добре съм, да го искам. Да, лекарствата вече много хора не ги искат, но смятат, че просто нямат избор. Трябва да ги приемаш, защото си свикнал и мислиш, че животът ти зависи от тях. Затова вярвате, че трябва да ги взимате. С APL дръжетата имате и друг избор. Моля ви, затворете микрофона. Благодаря. Слайд 16, Аси. Благодаря ти. Ако познавате... Не този, предишния слайд. Ако познавате хора с проблемни синуси или алергии, кажете им, че има дръже, което действително може да им помогне да се справят с тях. Лято е и това са най-лошите месеци за алергиите. Нека хората опитат още сега и ще видят бързите резултати. Помислете и за следното. Някой не може да яде някаква храна заради алергия. Или не може да посещава определени места поради алергиите, които има. Други не могат да се намазат с някои лосиони, с слънцезащитна козметика и други подобни заради алергии. Помогнете им. Дайте им Out. Следващия слайд. Нежната токсикация е нашия хепар и той съдържа 7 натурални съставки. Това е дръже, което е полезно за черния ви дроб, за бъбреците ви, за далака и за сърцето ви. Доверете му се. Следващия слайд. В тялото ви има много токсини, от които то трябва да се отърве.
И този процес на елиминиране на риска за някои хора не е лесен. Понякога, както при хомеопатията, може да настъпи лека лечебна криза, която е част от процеса на детоксикация. Повечето хора се подобряват без да изпитват тази криза. Нормални симптоми са изпотяване, по-обилно уриниране, може да има и повръщане, обрив. А при мене имаше херпес и на устата. Аз по принцип не получавам такива неща, но след аут получих. Така се прочиства тялото. Знайте, че когато черният ви дроб функционира правилно, органите ви също функционират по-добре и костите ви ще заздравят по-бързо, отколкото сте очаквали, ако имате някакъв проблем с тях в момента. Следващия слайд. Когато говорим за айс, мислим как да помогнем на хора с гастрит, язва, стомашен дискомфорт, дори запек. И също така говорим за пристрастяване. Нека да мислим нестандартно. Говорим не само за пристрастяване към дрога или медикаменти. Много от нас са пристрастени към различни храни или определени напитки. И често чуваме да казват, че не могат да функционират, докато не ги получат. Замислете се. Тук трябва да се намесим ние, защото зависимостта, когато продължава дълго време, може да влоши здравето ви. Само защото към момента не ви се случва нищо, не означава, че няма да ви се случи в бъдеще, ако продължавате така. Следващия слайд. Има много хора, които не могат да ядат определени храни заради язва. Говорили сте с някой, който отдавна я има и всеки път си мисли какво ще му се случи, когато прокърви? Да си болен с язва е постоянен живот в страх, защото не знаеш какво ще ти донесе утрешния ден. Ако познавате такива хора, защо не им кажете за айс? Тук сме, за да помагаме на други хора в живота им. Ето защо, когато започнах презентацията, ви казах, че работата на партньорите в APL е да помагаме. И днес това е чрез дръжетата, които имаме. Следващия слайд. Това е групата защита, която се състои от МЛС, релакс и стоп. Няма нужда да... Няма нужда да... Предния слайд. Няма нужда да познаваме някой, за да му помогнем. Тази вечер сме толкова много хора тук. И много от тях не ги познаваме. Няма нужда да познаваме и някой, за да му помогнем с информацията и природните продукти, които за щастие имаме. Всеки, на когото помагаме, е благодарен, че му даваме шанс и променяме живота му. Това наистина е достойна мисия за нас. Следващия слайд. Мултиспектър или МЛС. Това е дръжето, което бихме препоръчали на хора, които са болни, но не знаят точно от какво. Те са объркани, че не знаят какво точно не е наред с тях или са объркани от погрешна диагноза. Дори може да имат множество диагнози, като диабет, високо кръвно налягане, рак. Дори и ако не чувате добре или имате проблем с очите, вземете Мелс. Следващия слайд. Мелс е дръжето, което трябва да препоръчаме на тези хора. Едно от най-добрите дръжета, което също ще помогне за почистването от нежеланите паразити и бактерии в тялото ви и в червата. Защото ако червата ви не са чисти, няма какво много да се направи за подобрение на вашето състояние. Запомнете, мултиспектрум е за това. Следващия слайд. Релакс е един прекрасен продукт с 6 съставки. Днешният свят е цивилизован, дигитализиран. В днешния свят всичко е забързано, стрес, депресия, безсъние, бърнаут. Всичко се прави в електронна среда. Постоянно сме с телефони, вече не слушаме радио, а държим слушалките в ушите си и не си даваме сметка за тежките увреждания, които настъпват в организма ни. Изолираме се от приятели, семейство и общество. Колко от вас чувстват или знаят, че са в бърнаут? Колко от вас чува другите да казват: не мога да направя нищо, наистина не мога повече? Чували сме, че много хора си отнемат живота, защото са се чувствали сякаш са на прага на изтощение и работното място не е безопасно за тях. Те изпадат често в депресия. А като говорим за депресията, това е модерна болест като инфекциозен вирус. Някой преминава през нещо травмиращо, депресиран бил. И честно казано, не искам да го обвинявам, има много проблеми, с които се сблъскваме. Други казват, че са нещастното поколение. Но в някои социални медии изглежда, че всички са щастливи, нали? Нека приемаме депресията много сериозно и нека действаме на време, защото през повечето време
Действаме, когато е твърде късно. Виждаме знаците, които сме чули този човек да проявява, но винаги казваме: не мислих, че е толкова сериозно. А кога ще започнем да осъзнаваме, че е сериозно? След като посегнат на живота си ли? А може ли да сме проактивни? Да протегнем ръка, преди да са ни поискали помощ? Можем ли да помогнем на хората, които не могат да си помогнат сами? Всъщност, на мен много ми харесва, че можем да помогнем на хора, които не могат да си помогнат сами. Защото това е най-удовлетворяващото нещо за мен. Защото ще го направим не само за нуждае си се човек, но и заради нас самите. Следващия слайд. Релакс е най-добрият продукт при такава ситуация, защото ще помогне на мозъка да се отпусне и успокои. Дори и да не сте стресирани, вземете релакс. И вие имате нужда да се отпуснете. А имате ли хиперактивни деца? Дайте им релакс тогава. Следващия слайд. Стоп. Стоп има 7 съставки. И ние знаем, че се употребява при болки. Всички имаме болки като главоболие, зъбобол, болки в ушите, мускулите и други. Това е дръжето, без което не бива да оставате. Бъдете сигурни, че го имате винаги със себе си, за да го ползвате при спешни случаи или неочаквани болки. Следващия слайд. Стоп помага не само за тези болки, а и при хронични заболявания. И един от тези продукти, които ви дават бързи резултати. Стоп разрежда кръвта и подпомага балансиране на кръвното налягане. Също така знайте, че ние не се водим от болестта, а се стремим да изчистваме корена на проблема ни с помощта на дръжетата на APL, които работят на клетъчно ниво. Следващия слайд. Това е групата за репродукция и сексуално здраве. Ще говорим за силни жени и силни мъже. Power Woman има 6 съставки. Нека поговорим за жени с тежки менструални цикли, смяна на настроението, безплодие, фиброми. Пропускате ли работа всеки месец, когато е това време на месеца? Имате ли дете, което пропуска училище заради това? Опитвате ли се да забременеете, но не се получава? Хормоните ви дисбалансирани ли са по такъв начин, че качвате килограми, дори и да се опитвате да ядете правилната храна? Настроението ви променя ли се няколко пъти през деня? Какви са отношенията ви у дома? Когато се събудите, близките ви чувстват ли се сякаш сте тръгнали с левия крак? Следващия слайд. Това са 4 сезона в един ден, ако разбирате за какво говоря. И това е нещо, върху което жените нямаме контрол. И не е нещо, което правим умишлено. Ако искате да помогнете на партньорката си, вземете и Power Woman. А ако и либидото ѝ е много слабо, помогнете и с Power Woman. Следващия слайд. Power Man има една съставка повече от предишния продукт. И нека да поговорим за проблеми с простатата, кръвообращението, слабата ерекция и бързата еякулация. Инфекции на пикочните пътища, проблеми с бъбреците, които може да имате. И вие може да се опитате да имате бебе и да имате осложнения. Нисък брой сперматозоиди или високо кръвно налягане, което действително влияе на мъжествеността ви. Знайте, че Норм и PowerMan могат да ви помогнат с тези проблеми. Следващия слайд. И знам, че винаги казваме, че мъжете не говорят за тези неща. Ако вие, господине, сте на срещата ни тази вечер, може би няма да споделите, но аз говоря на вас. При тези проблеми чувствате ли, че не правите това, което трябва да правите? Ако засягам тема, която чувствате, че е много близка до сърцето ви като мъж, моля, купете си PowerMan. Когато говорим за мъжете така, знам, че засягаме тема, която ги наранява най-много. Това е тема, за която не искат да говорят наистина и е темата, която биха искали да отложат и скрият. Така че те може да не говорят, но можем ли ние да говорим за тях? Разбира се. Всеки път, когато се срещнем с мъже, просто споделете за PowerMan, независимо дали са болни или не. И да, това е тема, за която не искат да говорят. Но повярвайте ми, щом PowerMan им е дал отново силата, която им се полага, това ще е темата, за която няма да спират да говорят. Следващия слайд. Това е основна група от 4 продукта, които ще ви помогнат за много проблеми. Слайд, Heart, Brain и Beauty. Следващия слайд.
Слайд. Да почувстваме радостта от движението. Има 7 съставки. Слайд е продукт, за който всички знаем, че е полезен за вашия артрит, за костите ви, за остеопорозата, за подаграта, за ставите ви, за болките в гърба и сухожилията. Ако имате подобни проблеми, вие или ваш близък е претърпял инцидент преди време и от тогава костите и движенията ви не са същите, вземете слайд. Следващия слайд. Нека ви обясня. Ако видите, че някой изпитва болка при движение или не ходи нормално, значи се нуждае от слайд. Много добре действа и на хора над 50 годишна възраст, при които вече се проявяват проблеми с ставите на ръцете, китки, рамене, колена, болки, поради скъсяване на сухожилия и мускули. Препоръчайте им слайд. При такива случаи добавяме и стоп, а при по-силни болки се взима известно време и релакс. Тези дръжета са част от групата, която аз наричам бърза помощ, защото действат след 10-15 минути. В тази група, чрез личен опит съм установила са и ICE, Norm, GTS, Brain, Happy и Perfect. И ако видите моята чанта, тя е пълна с дръжетата бърза помощ. Винаги се случва и изпадаме в необходимост на някой да му се окаже такава. Следващия слайд. Харт. Дръжето за здраво сърце. Той има 6 съставки. Имате ли проблеми с сърцето? Сърцето ви е в аритмия, кръвта ви се съсирва или е рядка, разширени вени, ниско съдържание на желязо в кръвта, анемия. Имате ли високо кръвно налягане? Задържате ли вода? Бъбреците ви по-слабо ли работят? Следващия слайд. Един от тези хора ли сте? Познавате ли хора с подобни проблеми? Вземете харт тогава. Дайте на близките си харт, защото има много сърдечни заболявания и те засягат тежко вашето или тяхното здраве. Следващия слайд. Brain. Дръжето за активен мозък. Ползваме го без значение от възрастта. Има 14 съставки. Помежду си често си говорим за деменция, за болестта на Паркинсон, за забравяне, за намалена концентрация, независимо от възрастта, на която сме. Всичко, което е свързано с мозъка ви, включително превенция или възстановяване след инсулт или мозъчно-черепни травми, имаме ли или виждаме деца с аутизъм, тогава ползвайте Brain. Следващия слайд. Имате ли дете, което ходи на училище или е в университет? Давайте му Brain, когато има по-напрегнати периоди, като контролни, класни, изпити. На презентациите ни често има родители, чието деца са по-бавни в ученето и те упрекват детето си, че учи бавно. Детето ви не се учи бавно, защото така иска, а защото мозъкът му не функционира на оптималното ниво. Тези деца се нуждаят от помощ и те могат да получат помощ само от родителите си. Като идва изпит, те забравят какво са научили и веднага, щом изпитът свърши, си спомнят всичко, но вече е твърде късно. Не могат да се върнат и да пишат отново. А какво правите вие като родител? Вместо да разберете корена на проблема и да помогнете на детето си, му се ядосвате. Разбирам ви, но не можем ли да се опитаме да му помогнем по друг начин? В такива ситуации изпадаме и по-възрастните, когато имаме по-натоварена умствена работа. Хора, приятели, приемете, че мозъка може да работи до определен момент и се изморява на определен етап, а превенцията за избягване на бърнаут е Brain. Следващия слайд. Beauty. Симпатичното дръже с 20 съставки, което ни помага да подобрим нашата красота отвътре. Дръжето Beauty е нашата кристална храна за красота. То действа на косата, ногтите и кожата ви отвътре навън. Ще подобри красотата ви и дори ще спите по-добре. Чували сме приказката, че по време на сън децата растат, а ние ставаме по-красиви. Защо е така? Защото, моля ви микрофона да изключите. Емилия Михайлова, много моля, затворете микрофона. Емилия Михайлова. Защо е така? Защото загубата на концентрация се компенсира през нощта и кожата се снабдява интензивно с кръв и хранителни вещества. Няма съмнение, че достатъчното количество сън допринася за нашето здраве и красота.
Докато спим, клетките на кожата се регенерират и се изгражда колагена. Следващия слайд. Следващия слайд. Ако имате акне, проблем на кожа, пъпки, мазна кожа, защо не опитате бюти? И когато говорим за подобряването на кожата, не казваме, че ще вземете бюти днес и ще видим резултатите утре. Това, което ви казваме, че когато подхождате към бюти по същия начин, по който сте подхождали и използвали продуктите от дерматолога си, знаете, че резултатът отнема време. В зависимост от това с какво се справяте, колко дълбок е проблемът и колко дълбоко и доколко с начина си на живот помагате на кожата си в този момент. Моля, уверете се, че сте търпеливи към себе си. Не казвам да сте търпеливи към дръжето, а към себе си. Вземете си почивка от дерматолога и ползвайте нашите дръжета. Резултатите ще дойдат със сигурност. Също така, ако имате проблеми с ногтите или косата си, използвайте бюти заедно с Grow. Следващия слайд. Air, както е ясно от името, е дръже за хора с проблеми в белите дробове. Ако дишате затруднено, ако ползвате помпа, ако имате белодробни възпаления, Air е точно за вас. Не бъдете зависими от кислородните помпи. Продукта Air се създаде по време на COVID-пандемията и помогна, дори спаси много хора. Имайте предвид, че след боледуване на COVID, нашите дробове не са същите. Следващия слайд. При бронхит. Следващия слайд. Следващия слайд. Аси. Следващия слайд, моля. Аси. Следващия слайд. Може би зацикли. Тя е в движение, аз я пътува в момента. Това е неприятно. Ето. Така, да, при бронхит, различни видове грип, възпаление в гръдния кош и проблеми с дишането, вземете си Air. Препоръчайте Air и на хора с клаустрофобия. Да, добре ме чухте. Air и релакс ще им помогнат да дишат. Следващия слайд. Това е групата елитни продукти на APL. Имаме 3 основни продукта в тази група, които ще ви помогнат при депресивност, наднормено тегло и стареене на организма. Това са Happy, Perfect и Lifetime. Следващия слайд. Слогана на Happy е "Останете в реалността". Happy има 13 съставки. Предишни. Има хора, които не са щастливи поради различни обстоятелства. Хора, които изпитват вътрешно напрежение заради това, през което са преминали или преминават. И каквато и ситуация да са имали, те вече не са същите. И когато говорим с такива хора, ни е трудно да разберем какво точно изпитват, дори и да правят усилия да ни обяснят. Това е така, защото те самите нямат обяснение от какво им се получава това напрежение или какво им се е случило и защо на тях се е случило. Объркани са и започват да губят трезва преценка за факти и обстоятелства, да потъват в мислите си, да излизат от реалността, да губят психически сили. И знам, че ситуациите са различни. Може ли микрофона да се затвори? Моля да затворите микрофона. Аз не съм Могорития Шива. Моля ви да затворите микрофона. Могорития Шива, моля затворете микрофона. Изписан е телефонен номер, нямаме име, не зная кой е. И знам, че ситуациите са различни, но Happy е дръже, което ще им помогне на тези хора да ги върнем, да подобрят настроението си, да се почувстват по-балансирани и щастливи. В комбинация с релакс ще са по-спокойни и по-трезво мислещи с поглед напред. Знаем, че дръжетата няма да изтрият проблемите им и преживяванията им, но поне ще се почувстват по-спокойни и щастливи и ще възстановят силите си, за да преодолеят каквато и да е била ситуацията. Следващия слайд. Perfect има цели 17 съставки. Perfect е перфектното дръже, което бихте могли да ползвате. Не, аз я предишния слайд.
Това е перфектното дръже, което бихте могли да използвате, за да контролирате теглото си или ако искате да отслабнете. Всички наши дръжета са органични и заредени с отрицателни иони, а клетките в тялото ни са умни имуномодулатори и няма опасност от предозиране или възникване на зависимост. Перфект, както и всички дръжета, може да се приема от всички възрасти. Следващия слайд. Ако искате да се отървете от някой и друг килограм или да се вталите с някой друг сантиметър, вземете перфект 2-3 месеца, съчетайте го с малко повече разходки на чист въздух и полезна храна и резултатите ще ги видите още след 2-3 седмици. В момента сме на средата на програма Лято с Перфект, водена от една от прекрасните ни корпоративни директорки, която ми асистира тази вечер. По време на програмата научихме много полезна информация за реалния и емоционалния глад и как да се справяме с тях. Но това и още много важна информация ще можете да научите, когато се включите в следващ маратон с Перфект. С помощта на Перфект няма да преминем през дефектите на йо-йо диетите, защото с Перфект се отслабва по правилния начин. Следващия слайд. Удължи живота и запази здравето си с Lifetime. Представям ви най-новия продукт от серията Акумолит SA, който е готов да стане ваш съюзник в битката за дълголетие, здраве и красота. Това са дръжетата Lifetime. Това отново е висококачествена клетъчна храна, насочена към забавяне на процесите на стареене и запазване на младостта на органите и тялото за дълги години. Lifetime помага да изглеждате млади, независимо от възрастта, благодарение на балансирания състав от микронутриенти. Съдейства за поддържане на здравето и отличното самочувствие на клетъчно ниво. Стимулира метаболизма и регенерацията на клетките чрез джинджифил и кора от сибирска лиственица. Подпомага увеличаването дължината и живота на теломерите, което позволява на клетките да запазят младостта си за по-дълго време. Притежава силно антиоксидантно действие, защитава от оксидативен стрес и забавя стареенето на кожата. Ускорява възстановителните процеси след болести и повишава нивото на енергия. Следващия слайд. Започнете да го използвате и се наслаждавайте на вкуса на манго. Знайте, че дръжето работи за вашата жизненост и дълголетие. Не мога да кажа, че ще живеем завинаги, но ще бъдем по-енергични, по-млади и по-здрави през целия ни останал живот. А това ще е благодарение и на Lifetime. Това са продуктите от серията Accumulate SA на APL Go. А сега с много малко думи ще ви запозная с следващия слайд с линията Beauty Cosmetic на APL. Нашата грижа за кожата си заслужава, защото е максимално натурална и ефективна. В същото време, козметичната серия доказа, че натуралната грижа за кожата може да даде невероятни резултати, без да е необходимо да използваме тежки химически формули, които са толкова вредни за организма ни. Учените, ангажирани с продуктите, са създали подсилваща формула, така че грижата за кожата да е не само дълготрайна и безопасна, но и да показва бърз вау ефект. Защо компанията е толкова педантична в изискванията си? Защото кожата е най-големият орган в тялото ни и отнема само 20 секунди, за да абсорбира всяко вещество, с което влезе в контакт. Биологичните продукти ни предпазват от химикали, които влизат в контакт с кожата ни, остават в нея и отиват в кръвта ни. Не знам дали сте се замислили, но средно имаме около 30 контакта с химични съединения, замърсен въздух, вода, прах и други подобни дневно. С помощта на мощната иновативна технология Accumulate SA, която извежда само най-полезните съставки от природните продукти, се създадоха и козметичните продукти за красота, които са предназначени да умножат ефекта в грижата за кожата, освобождавайки и натрупвайки полезните свойства на всяка активна съставка. А за по-подробна информация следете презентациите по темата на другите колеги. Следващия слайд. Ще кажа само няколко думи за най-новите продукти на APL от серията All Time. Съвсем наскоро на Евросизън форума в Албена компанията зарадва не само нас, но и младите потребители на протеини и колаген с възможно най-чистите и наситени с изцяло натурални съставки продукти. Наши специалисти провеждат подробни презентации за тези продукти, така че ги следете. А следващия слайд.
Сега имате думата, ако някой иска да зададе въпрос или да ни сподели интересен личен резултат, постигнат с продуктите на APL. Охо, 35 човека сме. Да, вървим и на петица. Чудесно! Поздравявам всички, които отделихте от времето си. Иска ли някой да си поговорим? Някой да сподели впечатляващ резултат? Вау, целият екран е пълен с имена. Много ви благодаря. Това наистина означава много за моя дебют на онлайн презентация. Надявам се да ви е било интересно. Надявам се да ви е полезно. Надявам се да сте научили Това беше нови много неща. повече от интересно. Ти внесе една нова вълна, най-вече емоцията, с която няма как да не си докоснала абсолютно всички, защото освен полезността на самата информация, твоята вяра, твоята любов към това, което правиш, се усещат с всяка фибра. Това не беше дебют, а беше нещо повече от професионално, отговорно и се личи професионализма ти. След като това ти е дебюта, не зная нататък какво ще очакваме от теб. Благодарим ти за емоцията. И аз само ще си позволя да кажа, че резултати имаме изключително много, но в такива срещи е хубаво да споделяме личните си резултати. Когато аз започнах да консумирам тази храна, смятах себе си за изключително здрав човек и че нямам никакви здравословни проблеми. За мен златният стандарт на здравето е профилактиката и затова реших, че искам да консумирам тази храна и започнах да взимам мелс и аут, да изчистим паразити. Всички знаем, че нахълтват от всякъде и ги поглъщаме из храната, из въздуха, и водата, и по всякакъв начин. Започнах мелса и аута да чиста лимфата. На 10-я ден включих хепера за черния дроб и само на 3-я ден след включването и на хепера се обринах цялата. В началото мислех, че е обрив че нещо ме облазило, но като усетих и херпесите, разбрах, че черният дроб се чисти. Лимфата вече не се е справила с всичко това. Шлаки, токсини, които са я задръстили, и най-голямият човешки орган, кожата, се притече на помощ. И това го доказа. Много скоро разбрах, че е точно така, защото само на 3-я ден всичко изчезна. Все едно го е нямало и беше абсолютно ясно, че това е резултат от самите дръжета и че те работят. В този момент разбрах, че това работи. Благодаря за възможността да споделя това и давам думата на останалите. Благодаря на международния директор, който е от България. Така че, Гери, ти наистина заразяваш. Ти ме зарази мен с твоя ентусиазъм, с твоята вяра в дръжетата, с твоята харизма. И вярвам, че ние днес успяхме да вдъхновим още много хора, не само да ни последват, но и да продължат да разпространяват тази прекрасна алтернатива за профилактика и за по-добро здраве на всички хора, на които държат. И всички хора, до които се докоснат по някакъв начин. Благодаря ти. Има ли други хора, които да искат да кажат нещо, да споделят? Васи, Да, здравей, Нели. аз иска здравей, прекрасна беше. Наистина очаквахме от теб нещо по-различно и много стегнато и много добре представено за всички продукти. А, Искам да кажа на всички присъстващи и да им благодаря наистина, че са отделили от своето време и а, решиха да чуят тая информация. Тъй като аз 2016 година, когато чух тази информация, тя беше съвсем кратка, на един чай, и в първия момент в главата ми беше мисълта: поредната компания, нали, фирма, която си пробива път в България. Честно, признавам си го, така беше. Но със следващото изречение, когато Гери спомена за отрицателните иони,
тъй като аз знаех тяхното действие. Мнението веднага ми се обърна на 360 градуса и веднага в главата ми влезе мисълта, че трябва да ги опитам. Решението ми дойде окончателно, защото вкъщи, като споделих, всички ме спряха. Кой знае какви измишльотини и не какви бомбончета ще ти помогнат. И така, нали, реших малко да изчакам. Отидах на една екскурзия в Рим, мили хора. И какво се случи там? Моето здраве беше толкова зле. Аз ходех на почивки през 30 до 60 метра, зависи каква е улицата, и спирам и заставам като паметник. Движех се почти само с такси накрая. И то не беше от няколко години, това ме мъчеше. За мен беше... Нищо не разбрах от тази екскурзия първо, защото моето екскурзия мина в това да гоня, да настигам групата, да не се загубя, но накрая това се случи. На третия обект вече бях ги изгубила и се наложи да си взема такси и да се прибера сама с метрото до спирката, където ни чакаха автобусите. И тогава моето решение беше окончателно, независимо каква е цената. Тогава беше много по-различна, а вие сте късметлии, че сега вече има толкова хубави промоции, особено за нашата прекрасна България и нашия екип. И дръжетата излизат наистина много по-евтино в момента. И казах си, никой няма да слушам, аз просто трябва да ги опитам върху себе си. И знаете ли какво се случи? Бях с телково решение 74% инвалидност. Това беше 2016 година. Телковото го имах от преди 2 години. И когато започнах, честно казано, в първите дни, когато сложих трите кутийки, взеха Outmels и Норм, тъй като имам и диабет с полиневропатия. И така и аз малко се поколебах. Абе, тия бомбонки много са вкусни, много са удобни, че нали, носиш си ги в чантата, не е нужно да правиш билки, чай, отвари и така нататък. Приятни са, вкусни. А, Имах някакви съмнения дали ще ми помогнат и веднага се сещам за отрицателните иони. Няма как да не ми помогнат. Още повече, че това е храна на клетката, която не минава през стомаха. Така е. Ние поемаме 9% от съдържанието, което е вътре на компонентите, натуралните продукти, билки, корени, плодове и така нататък. И това нещо, тези малки бомбончета, кристалната храна, дръженцата, както аз си ги наричам, те ме научиха да пия вода. И аз свалих килограми, свалих 4 размера на дрехите си. Просто си смених гардероба. И само след 6 месеца, когато трябваше да се ява наново на ТЕЛК на комисия, от 74% моята инвалидност падна на 58%. Като имайте предвид, че 5 месеца аз изимах успоредно и лекарствата, които лекарите, докторите са ми предписали, един куп, и дръженцата. Но естествено на втория месец разбрах, че моите много заболявания няма да минат само с трите кутийки. Нали, това беше за първа проба един вид. Започнах да ползвам почти всички продукти останали, и в разстояние на един месец сама прецених и реших да спра химията от аптеката, и до днес, това са 9 години и 2 месеца вече, точно утре правя 2 месеца, аз не ползвам химията от аптеката. В аптека влизам само за превързочни материали. Благодаря ти, Дани, да дадем възможността и на Да, Бог разбира да се, кажат извинявам нещо. се, но наистина моят резултат е много фрапантен и аз съм много доволна, че се доверих и че мога да помагам и на други хора. Но то преди всичко това нещо е създадено за профилактика, както каза Васи.
за здравите хора, за децата, за младото поколение. Благодаря ви. Благодаря ти, Дани. Има ли още някой, който да иска да сподели нещо? Може и някоя забележка към лектора тази вечер? Приемам всякаква критика. Може ли аз нещо да споделя? Заповядайте. Съвсем наскоро си правих изследвания, не само на себе си, и на майка ми. И тъй като бяхме в процес на смяна на личния лекар, новия ни личен лекар каза, че нали, след като се запишеме, започваме да ходиме на работа. Той е смисъл такъв, че започва да ни изпраща по специалисти. Това е ходене на работа, нали, непрекъснато. И междувременно правим изследвания. И когато видя изследванията, аз очаквах, че почва, нали, по специалисти, нищо, че изследванията са в абсолютно точни и на мен, и на нея, отгоре до долу, каквито там всякакви допълнителни неща, плюс витамини, и витамини изследвахме, щитовидна жлеза, каквото се сетиме там допълнително, което си заплаща. И очаквахме, че нали, тя след като е казала, че по специалисти, значи ще ни проверява по специалисти. И отивам и очаквам. Обаче тя гледа изследванията и знаеш ли, че септември някога па ще видиме там, нали, какво. Къде да ни изпрати? На кой специалист? Просто това исках да кажа, нали, че когато човек използва нашите продукти, профилактиката дори за лечение, за каквото там желае, щом използва продуктите, организма се възстановява и когато има проблемни неща в организма, те се коригират. Те се коригират в смисъл, коригира се клетката, коригира се нейните положителни и отрицателни заряди, изчиства се организма и се оздравяват органите и от тук нататък психология всичко се оздравява. Така че това е така, защото когато човек си види изследванията, може да прецени нали, какъв е ефекта от нашите продукти и колко радостен ще си излезе и няма да ходи на работа да го изпращат от лекарския кабинет. Така е. Благодаря. Защото нашия организъм е така проектиран от Вселената, за да може да се възстановява самичък. Само не трябва да го тровим. Желаещи да споделят също нещо по въпроса? Аз бих искала да се включа. Заповядайте. Здравейте всички! Най-напред поздравления за Васето. Наистина, въпреки предизвикателствата на средата, аз предупредих в началото, че понякога се случват тези неща, но те след себе си водят много ползи, така че поздравления и за всички, които останаха въпреки този първоначален трус. Това, което аз бих искала да споделя на фона на всички резултати на хората, които сме тук, които ползваме, които споделяме опита си, е нещо, което променя наистина живота на всеки един от нас с това, че ни дава време. Дава ни време за важните за нас неща. Дава ни време да се концентрираме върху това, което искаме, това, което ценим, това, което ни помага, да прекараме това време с близките си, наистина с интересите си, а не да го посвещаваме на обикаляне по различни така да не го наричам здравни заведения, но в изследване и в преследване на търсене на помощ за себе си, защото ние вече сме я дали, ние вече сме си отредили за себе си това добро, което заслужаваме от една страна, от друга страна наистина повече време за нашите интереси, защото всичко, което е необходимо да направим е първо да стигнем до този продукт и след това да го поставим под езика си. Той сам си върши работата. Единственото, което е необходимо е само това, нашето желание, нашето намерение и движението, дръженцето да попадне под езика. Това наистина... вода след това. Задължителна е чашата вода, защото без нея, без водата няма как да се случат и множество други
процеси в организма, както и детоксикацията, както и хидратацията. Но факт е, че всеки, който започне да консумира продукта, без значение дали е в огромно количество, дали е в 2-3 дръженца на ден, резултатите са видими наистина след няколко дни в някои случаи, разбира се, не във всички, но до месец абсолютно винаги има външно проявление, защото организма започва да работи, започва да решава сам проблемите си, което е най-ценното, че помагаме не като му въздействаме отвън по някакъв начин настоятелно, а като му даваме този ресурс, който е необходим, за да може той сам да си свърши работата. И всичко се случва физиологично. Другото, което така, може би е така, за мен е по-скоро важно е, че по един натурален и безопасен начин аз помагам на себе си, на семейството си, на близките си и слава на Бог и на всички случайности в моя живот, че са ме довели до тази информация и възможността да я споделям с хората, с които общувам. Пожелавам на всички да изпитат тази радост от положителните резултати около себе си и да присъстват по-често в общество с хора, които са позитивно настроени, което неимоверно се случва след няколко дни дори прием на нашите продукти, тъй като и по състоянието на външния ни вид, по усмивката, по излъчването на очите си личи, а също така и по настроението и по начина, по който реагираме на околната среда, на околните предизвикателства. Прекрасна вечер и споделяйте всичко хубаво, до което се докоснете. Благодаря ти, Аси. Има ли още някой, който иска да каже нещо? Васи, искам да те поздравя за прекрасното представяне на продуктите. Благодаря. И да кажа, за мен беше много вълнуващо да чуя, нали, от теб тези прекрасни думи и това обяснение, което докосна всеки един. И лично мен много ме докосна, защото ти направи чудесна мотивация чрез разсъжденията защо и как, по какъв начин да приемем дрежетата, какви са впечатленията ти. Беше прекрасно. Това мисля, че наистина докосна всеки един от нас, не само мен, но много ме развълнува, защото това сбъдва моята мечта. Хората да приемат нещо за здраве, а не да лекуват някаква болест. Благодаря ти още веднъж. Наистина превенцията, профилактиката е в основата на хубавия живот. Ние наистина променяме живота собствения си и на нашите близки, познати, които обичаме и ценим. Благодаря ти още веднъж. Благодаря, Демирева, благодаря. За тези, които не знаят, доктор Демирева е една от водещите ни лектори за продуктите за красота, за най-новите продукти, за рубриката Здраве, която имаме 2 пъти в месеца в понеделник. Така че интересувайте се, посещавайте нашите срещи онлайн. Винаги има много и нова интересна информация. Някой друг от хората, които не са от партньорите? Има ли нещо, което да искате да попитате? Тук са международен директор, корпоративни директори, лекари. Питайте ни. Явно всичко в моята презентация е било достатъчно подробно и няма необходимост от някакви разяснения. Така че благодаря на всички, че останахте. 30 човека сме в момента, че бяхте така добри да бъдете свидетел на тази информация и на моята емоция по отношение на дрежетата. И се надявам да се видим при следващи срещи. Приятна вечер на всички! Благодаря ти, Васи. Приятна вечер! Благодаря, Васи, от мен. Чудесна беше. Просто наистина завладяваща. Благодаря. Ще те Благодаря, слушаме Васи. и в бъдеще. Невероятно, както винаги. Благодаря. Приятна вечер от мен. Ама дайте малко и по-така в черно, нали? Не само в бяло да си говорим.
Ако някъде нещо не съм казала да е правилно или пък да съм пропуснала, моля ви, кажете ми, за да мога да се коригирам следващия път. Беше перфектна. Много, много ти благодаря. Благодаря. Поздрави за твоя дебют. Благодаря. Прекрасна. Хубава вечер. И на вас, на всички вас. Благодаря ви.